Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Защото Бог не изпрати сина си на света, за да съди света, но за да бъде светът чрез него спасен. Който вярва в него, не е осъден, но който не вярва, вече е осъден, защото не е повярвал в името на единородния син Божий. И това е осъждането, че светлината дойде на света и човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Защото всеки, който върши зло, мрази светлината и не идва на светлината, за да не се разкрият делата му. Но който върши истината, отива на светлината, за да се видят делата му, че са били изобличени. Извършено в Бог. Който вярва в Сина, има вечен живот, и който не вярва в Сина, няма да види живот, но Божият гняв остава върху него. Исус му каза: Аз съм пътят, истината и животът. Никой не идва при Отца освен чрез мен. Но за страшните, и невярващите, и отвратителните, и убийците, и блудниците, и магьосниците, и идолопоклонниците, и всички лъжци, техният дял ще бъде в езерото, което гори с огън и жупел, което е втората смърт. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро.